Не съм го виждал от много време той да прави уния откачените клипове. Спрял ли, не е ли спрял? Я да питам, аз да знам поне. Валя, да те питам нещо. Да, питам, какво има? Не съм те виждал от няколко дена да снимаш уния инфлуенсърските клипове, къде ти спря ли да качваш, какво? Поне ми обясни какво става в това нещо, защо го правиш? Плащат ли ти? Има ли нещо полезно от това? Защото като гледам, изобщо няма нищо полезно. Само викаш, крещиш по тези неща, нали си ми показвал много добре. Какво полезно има в това? Поне пари да изкараш от това нещо. Ти и това не изкараш. Тогава за какво го правиш? Тате, добре, обяснявам ти за последен път, защото вече ми писна да ти обяснявам на тебе, да обяснявам на мама, да обяснявам на брат ми, на сестра ми, на всичките хора, които излизам с тях, на всичките непознати, които са гледали клиповете ми, които ме питат абсолютно същото, пак същото трябва да я обяснявам ви сега как стоят нещата. Значи аз не снимам видеа само заради известност или пък заради пари, аз снимам защото това ме прави щастлив и защото аз се забавлявам с това нещо. Бла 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 бла. Така, стигнахме до най-важното нещо за тебе – парите! Виж сега, в този период не мога да взимам никакви пари, защото нямам необходимите последователи. И виж сега, когато в YouTube събереш необходимите последователи, може да си монетизираш профил и по този начин получаваш пари. Но като гледам, ще ми трябва още много време, докато събера необходимите последователи там, защото те не са малко, но както и да ще ги постигна някога и ще видиш, че ще изкарам пари от това нещо. Ти не нормален ли си? Аз от тези всички неща разбрах само една дума – пари. Не знам какви са те прости, не знам какво е монетизация ли, какво беше там. Просто фани си една нормална работа, иначе ще удара в земята.